Има едно понятие в медицината за гений и идиот. Има обаче и гениот. Значи от едно съвсем скромно семейство до добродетели на хора, които никакво образование нямат, може да се роди гений. И семейство на гений може да се роди идиот. Айнщайн имал син, който е свършил в лудница. Интелигентен човек се познава по това какво отказва да гледа, да слуша и да приема. Значи това е критичното възприемане на света. В момента много хора в България се оплакват от вдигането на цените. Не купувай. Силният човек умее да пости. Хората искат декрет, някой отгоре да заповяда да се намалят цените. А той самия няма волята да се ограничи в нещо. Никой не мисли за повече от 3 месеца напред в икономиката. Не за 3 месеца, за 3 години, за 300 години, за 3000 години напред трябва да си мисли. Останалото е крадене от бъдещето, това е крадене от неродени си деца. Дай сега да изплюскаме всичко. В момента аз съм маняк на тема пестене на ресурси и съм възхитен от това, че в Америка има едно движение на минималистите. Това ми е надеждата. Някой ден те да вземат властта и да дойде техен президент. Много пъти съм говорил с много хора от най-високите етажи на властта и трагедията, че този, който реши да направи истинската реформа в образованието, трябва да е готов да загуби следващите избори. Здравейте! Вие сте SciQcast, аз съм Мартин Тончев. Хубавите неща понякога се случват много бързо и такъв е и днешния случай. Отдавна искам да направя епизод с днешния гост и в интерес на истината той беше нашето първо предпочитание за първи гост в Менса подкаст. Тогава тази възможност не се осъществи, но пък 2 години по-късно една случайна среща в Казанлък доведе до разговора, който следва, записан едва ден по-късно в студиото БГ, където се намираме. На гости ми е Теодоси Теодосиев и той няма нужда от излишно представяне, затова ви пожелавам приятно гледане и не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате видеото. Това все пак може да се окаже доброто видео за днес. В България има горе-долу същия проблем, който има държавата Израел в момента. Да. Та. От гледна точка на популацията. Да, защото там и териториално, нали, има сериозни... Най-големият ми лауреат от Америка отива по някакъв проект в Израел. Цяла година работил там и казва, това е държава без бъдеще. Защо бе, Иване? Там каза развода е абсолютно непознато явление. И израелтянките, ако иска една жена да се разведе, ако равина не разреши мъже да се разреши, никой не може да се разведе. Просто никога. Там граждански брак няма. Да. Така. Израелтянките от юдаистичната религия радо средно 5 деца и половина на жена се падат. Да, ръбкините радо по 11,5 средно. Едно семейство, ако остане, едната експонента е по-странна от другата експонента. Рано или късно ще вземат властта по парламентарен път. Ако бяха по-умни, изобщо нямаше да се бият. Тя се получава стипендиите от нефтените емирати и отдавна са взели властта. Обаче, нали Исус преди 2000 години са описали учениците му, казали, рави. До колко пъти трябва да прощаваме? До 7 пъти. Казва, не, 70 пъти, по 7 пъти продължава да прощавате. Тъй. След това исляма е крачка назад. Мухамед казва също най-добре е да простиш. Но ако не можеш да простиш, за един търговец трябва да се убие един търговец или 2 войника или 3 слуги. Да определя докъде да се спре. Дава чувство за мярка. Да, тия 3 слуги имат 30 деца. Може и повече да са. После... И ефектът е... Цикъла на отмъщението, сякаш винаги до това води. То е... И тъй, че юдаизма се кара по Стария завет, зъб до зъб и око за око, не, даже не е по Стария завет. По съвременните им книги е съвсем друго. Там казва, че ако някой удари шамар на еврея, си не чуди шамар на Господ, го трябва да бъде смърт, за един шамар смърт. Виждам как ги разменят там. Не. За един израелтянин по 100 палестинци разменяха. Така е. Да ги унижат, да им кажат колко са по-долна категория те в сравнение с богоизбрания народ. Ама едните са боле за богоизбрания, с другите богоизбрания. Нали? Мухамед каза, че сменила се там това енигмата и сега вече те били богоизбраници. Така е. И едните другите отмъщават, до когато се избият взаимно. Много ми е тъжно. Особено, и аз много се надявам Тръмп да успее да направи това, поне да ги раздели на пълно разделение. Възможно ли? Етническо прочистване. Това по законен начин не може да стане. Само ако се нарушат законите. Тръмп трябва да наруши законите, за да може да го направи. Иначе държавата ще изчезне. Етническо прочистване, т.е. някаква... Да ги раздели. Просто разделяне говорим, а абсолютно не за... разделяне. Понеже прочистване понякога се използва и за друг наратив. Всички възможни форми, но това е друга тема. Да. Това е друга тема, много е тъжно, че в момента в България има абсолютно същия проблем. Преди 30 години Георги Смилов беше директор на Мъглишкия техникум. Там имаше селскостопански техникум. Мъглиш? Да, в Мъглиш. Като се пенсионира, работи в детска педагогическа стая.
При 30 години, когато работи детска педагогическа стая там в полицията в Мъглиж, казва така, че в момента, казва, в Мъглиж на 3000 българи има 2800 цигани. Познай сега каква е картината. Особено в малките населени места, брутално чисто различно. етнически, то се наблюдава. Не само малки. Нова Загора в момента 2/3 от населението са... Това сякаш е някакъв естествен процес, муздрахидини. предпоставен от Те се учи от муздра там от Индия, Пакистан. Да. Муздрахидини. Но, значи има къса мисъл и дълга мисъл. Къста мисъл, сега ние сме хуманисти, живеем постхуманизма, тъй че не бъде толкова слабо. Но дългата мисъл каза, че един ден в тази държава официалният език няма да бъде български. И децата на българите ще трябва да се обучават на муздрахидински, нали? Да. Много интересно. И никой не мисли какво ще стане след 3 месеца, след 3 години. Един мандат на парламента. След 30, след 300 години. След 3000 години. Никой не мисли за тия неща. Трябва. Често се оправдават хората, че такъв дълъг хоризонт на мисъл заради особено динамичния начин, по който света се развива, не е възможен, което аз не вярвам. По-скоро е въпрос на желание. Това е отказ от дълга мисъл. Защото е по-лесно. Седмият смъртен грях мързел. И особено умствения мързел. Умствения мързел е много сериозно нещо. И с големи последствия, да. С големи последствия. Нали, съм разказал историята как една моя ученичка, детето й идва на лагер школа в село Оряховица, за най-малките. Има едно лятно училище по физика. И малкият точно се прибира в София, при майка си, при баща си. Те са математици, програмисти и така нататък. И го питат, точно какво научи на школата. Детето казва, смъртно опасно да си прост. И родителите били възхитени. Детето научил нещо важно за живота. Да, за школата. Вие сте прочут с вашата школа и понеже резултатите говорят най-добре, при вас резултати винаги е имало. Ние сме хора на точните науки и сме учили освен това теория на вероятностите. Значи, за 45 години 33 абсолютни първенци, най-голямо съзнание в физика в България, от което се избират националните отбори, малко вероятно да е случайно. Така е. Да, малко вероятно да е случайно. Един от въпросите, които си мислих да ви задам, и така ми е интересен като тема физиката, аз като човек завършил математическа гимназия с математически профил, математическата гимназия във Варна, където също и във физика има. Да, във физиката също има. България сериозните неща се борят на пръстената ръка и това Варна е едно от тия 5. Които са най-сериозните. Така е. И винаги физиката е била точна наука. Напоследък обаче нещата се развиват в посока, която трудно може да се предвиди какви открития предстоят. Продължава ли физиката да бъде точна наука? Има ли познанието ни, променя ли се в тази област? Вие сте най-правилният човек, към когото мога да задам такъв въпрос. Физиката, преди много години имахме един преподавател Рипи Матеев по аналитична геометрия. Още на първата лекция Рипи Матеев влезе в аудиторията и каза: математиката и физика са точни науки. И при нас не може да има изрази от сорта на сините сливи са червени, защото са зелени. Да. Значи при нас всичко е еднократно и точно дефинирано. И една дума има едно значение, трябва да сме дефинирали точно какво означава тази дума. Физиката продължава да си бъде точна наука, за разлика от прогнозите на Алена, да речем, за които много пъти съм казал на моите ученици, че интелигентни хора с големи дипломи, нали, вярват в хороскопи. И Ричард Файман, на 400 годишна на Галилей, нали, в Пиза произнася реч. Така. Трябва да почне така. Галилей срам е. Защото 400 години след тебе никаква инквизиция няма вече. А всеки неделен брой на Ню Йорк Таймс има хороскоп. Така. Уж сме интелигентни хора, уж няма инквизиция. Значи хората искат да бъдат излъгани по някакъв начин. Търсят някой да ги излъжи. Както моя баща при много години казваше, че има хора, които по душа са роби. И те търсят да си намерят някой на кого да робуват. Просто мечтаят да има на кого да робуват.
Той да не мисли, някой друг да мисли вместо него, да го командва какво да прави. Да, такава потребност на обикновения човек. Това е седмия смъртен грях, мързела. В умствен план. В ментален план. Така е. Понеже стана дума за Умствения Галилей, как мислите този разрив между науката и религията, тъй като сякаш в миналото те имат сравнително общ корен, древните учени често са били тясно свързани с религията. Нютон, значи, което е цялата физика и математика се делят на две епохи, преди Нютон и след Нютон. Нютон изобретява диференциалното интегрално смятане за нуждите на физиката. Така. Короновани особи са идвали да му се поклонят при живе. Значи, европейски монаси отиват при живия Нютон да му се поклонят. На такова огромно уважение е бил, че са му поверили касата на Британската империя. Той е държал банката и е сечал златните сребърните монети. Такова доверие имало към него, като авторитет номер 1 в света. Нютон е написал повече трудове по богословие, по физика и математика взети заедно. Ричард Файман, лауреат на Нобелова награда по физика, казва така: науката и религията имат абсолютно противоположни методологии. Учените вечно се съмняват. Светият на учените е Свети Тома. Кой иска да бръкне там да провери вярно или не е ли вярно. И всеки ден проверяват, мерят някоя вселенска константа, не е ли мръднала, да не сме в някакъв експеримент на някой по-високо ниво и някой да ни приключи програмата. Може да се не смени програмата и някой сутрин да останем с различни закони. Така. Значи, сериозните учени вечно се съмняват и са много предпазливи в изказването си. Значи, сериозният учен казва: за сега, при сегашното състояние на науката, при сегашната база данни, смятаме това и това. Но утре може да се появи нещо ново. Значи, учени са отворени за новите неща. Че може да има нещо, което не сме очаквали. Може да има изненади. Така. И докато религията, казва Ричард Файман, безусловно трябва да се вярва. Който не вярва е еретик. Там не се задават въпроси. И даже има, аз освен християнската богословска литература, съм чел и мухамедански и някои други. И там има една страница на Корана, където пише: Аллах е велик. Доказателство той сам го е казал. Значи, това е малко съмнително доказателство, това науката не може да го приеме. Но, какво казва Ричард Файман? Обаче казва, най-големите учени знаят, че невъзможно да се докаже, че няма Господ. Не, че има. Че невъзможно да се докаже, че няма Господ и за всеки случай спазват Божиите заповеди. Толкова. За всеки случай спазват Божиите заповеди. Най-големите учени. Вие за себе си вярваш човек ли сте? И докъде? Много път съм казал, че аз съм знаещ. Така. Което не е също като вярваш, защото вярваш, че можеш... Има някакъв авторитет и той безусловно, той сам го е казал и точка. Значи аз съм от породата на Свети Тома, но знам, че има едни морални закони, както има закони на физиката, на математиката, има една наука етика. И от прагматична гледна точка няма никакво значение Исус, дали е най-великият между евреите, дали е вселенски пратеник, дали е възкръснал или не е възкръснал. Той прави най-голямото откритие в историята на науката етика. Учениците му го питат: Рави, до колко пъти трябва да прощаваме? До 7 пъти ли? Казва: не. 70 пъти по 7 ще продължава да прощавате. Това е истинското християнство. Момента на света твърде малко му останало от това и затова часовника бие на наближаващо полунощ. Така, значи света е в огромна опасност. Аз като физик знам, че един човек, ако не мърда много, грее около 40 вата. Ако се развихри 200-300 вата, за кратко време може да дигне по порядъка на една конска сила. Нали? Така мощност. Но, така, сегашните хора управляват много по-големи енергии. Един оператор на един ТЕЦ, да речем в Марица изток, управлява стотици мегавати мощности, а тези, които носят куфърчета с ядрените кодове, управляват от много по-големи порядъци енергии, които могат да изтрият цялото човечество от Земята. И си пазя една изрезка от един стар вестник от комунистическо време. Моята дъщеричка каза, тя помня като малко слонче, аз помня като стар слон,
Много неща помня. Имаше такъв един филм на Фелини, Амаркорд. Спомням си. Така. И във вестника пише, че американците са много зле. Имат ядрено оръжие само 4000 пъти да унищожат живота на Земята. Ние, т.е. заедно с бившия Съветски съюз, България заедно с бившия Съветски съюз, сме много по-добри от тях. Тук думата добри звучи като черен хумор. Имаме ядрено оръжие 12 000 пъти да унищожим живота на Земята. 3 пъти повече. Да, 12 000 пъти. Радвайте се, тия са намалени на половина. Да, но все още е достатъчно, предостатъчно Но резултатите от тук нататък да има един друг проблем. ужасяващи. Че света става все по-болен и все по-психически болен. Значи покрай това е обратна страна на цивилизацията, на техническата цивилизация. Свети Хенри Форд е мечтал да освободи хората от и животните, нали, от тежкия физически труд. Робството на труда, да. И е искал всеки селен да може да си купи трактор и всеки работник да може да си купи автомобил. Свети Никола Тесла, един много голям светия, също искал да освободи хората от тежкия физически труд. И изобретява асинхронният електродвигател. За разлика от Томас Едисон, който учи само първи клас и е казал, че предпочита да направи 1000 опита вместо една теория. Никола Тесла е учил в университет, пресякал океана, с празен куфар, откраден му багажа, оставил само една тетрадка с нерешими интеграли. Тетрадка никой не е откраднал, не знам защо. Най-вероятно не са Не знаели е много какво ясно защо не е открадна тази тетрадка. Той е изобретил въртящо се магнитно поле. Асинхронен електродвигател, който няма четки, няма да изкача огън от тях. Значи, жисти, по които се тръгват произведеното напрежение, там електрическия ток, са твърдо скрепени. Значи нещо, което всички предприятия в света работят на такива двигатели. Целият свят работи на тези двигатели. И самият той е от семейство на свещеник. Майка му е дъщеря на свещеник. Той самият мечтава да бъде един добротворец на цялото човечество. Да направи добро на хората. Джордж Уестингхаус отива при него и казва: пред фалит сме. И Никола Тесла си къса свидетелството за патентния документ за асинхронните двигатели, по силата на който цял свят е трябвало да му праща патентно право за всеки произведен електромотор на човечеството. Той иска да бъде благодетел на човечеството. И значи той е умрял беден и девствен. Много нерадостна съдба има на финала на живота му, което е беден парадоксално, такъв гений, който така, да по толкова тежък начин да свърши. Така. Благодарение на тази техническа цивилизация, хората сега са много по-мързливи, отколкото са били преди 100 години. Много по-малки физически усилия изразходват. По-болни са. Заради това обездвижване са по-болни, има болести на обездвижването. И домашните любимци също полидат от същите болести, от които и хората, защото и те са обездвижили. Един вълк сред природата върви 60 км на ден, за да намери нещо за ядене. И от 10 опита един път успява да хване нещо. Кое домашно животно върви 60 км на ден? Нито едно. Сега с изкуствения интелект и с мозъчна дейност ще стане така. Сегашните хора боледуват много повече от болести на физиологията, телесни болести, но когато изкуственият интелект ги замени в умствената дейност, да не си напълват черепната кутия, ще дойде епохата на психическите болести. Значи предстои ни епоха на масово психясване на човечеството. Тя може би е започнала. И сега това вече е свързано с въпрос на живот и смърт. Хората, които носят куфрича с ядрените кодове. Значи те управляват съдбата на цялото човечество. Дали ще бъде 4000 пъти или 12 000 при унищожен живот на Земята, един път му е достатъчен. И има една цяла наука, която се казва теория на катастрофите. Има едни функции, едни сингуларности, такива, където отиват към безкрайност, където графиката се причупва и изчезва някъде в плюс безкрайност или в минус безкрайност, или пропадаме в някаква черна дупка в минус безкрайността. И за това едно нещо, за да се случи, има някаква вероятност. В физиката имаме понятие изчезващо малка величина. Например, по едно шосе, ако минава по един автомобил веднъж на 5 години, вероятността да се сблъскат два автомобила е изчезващо малка величина.
Обаче, ако станат твърде много, по 5 в час, 5 в минута, 5 в секунда и до момента, когато катастрофата е неизбежна. Гарантирана. Така. И хората, които стават все по-болни физически, все по-болни психически, рано или късно, човечеството става все по-многобройно, като количество. Това е експоненциална крива, която е едно от най-стръмните криви в математиката. Експонента. Така. Значи, раждат се все повече хора и все повече дефектни хора. Повече и по-дефектни. Имаше един американски професор по хуманна медицина, бяхме го канили в обществото Нова Магнура преди 30 години. И човека казва така. Това беше преди 30 години. Казва, в момента моята държава, казва, харчи за въоръжение повече следващи 80 след нас взети заедно. Сега вече даже са още повече. Сега повече от цялото останало човечество харчи. 2 пъти по толкова здравеопазване и сегашният американец е по-болен, отколкото бил преди 100 години. По-болен е, отколкото бил преди 100 години. И аз като човек на точни науки гледам какво се случи след така наречения COVID. Как може държавата, която харчи повече пари за здравеопазване от целия останал свят взет заедно, да има като абсолютно количество, а те не са първи по население в света, най-много заразени от коронавирус и най-много починали от коронавирус. Като абсолютно количество, не като процент. Значи аз ако съм гражданин на тези държави, най-бих си хвалил здравната книжка. Значи индиец има по-голям шанс да оживее при една такава пандемия, отколкото страната, която харчи най-много пари за здравеопазване в света. Защо е така? Благодарение на усилията на много поколения лекари, губи се естествения подбор. Този пример съм го запомнил като стар слон, нали, как преди 30 години ходих на гост на първи златен медалист Петко Динев. Сега често го показват по телевизията покрай програмата Артемис. Така. И та имаше една шумотевица вдигната по техните медии във връзка с там има една секта свидетели на Йехова, които не си пускат децата на лекар, не дава да им се прилива кръв и така нататък. Тия карат само на естествен подбор. И от такова семейство почива едно дете, защото не го пуснали родителите на лекар. И организация за защита правата на детето тръгва да съди семейството. Не могат да ги осъдят. Защо? По американски закон, с много преdo религия, не може да му се бъркаш на човека. Задам въпрос на моите ученици. Хубаво ли това или лошо? Първата реакция е късна мисъл. Каза лошо. Как може да остави детето да умре? Лошо. Много лошо. Злодей, нали? Глупаци. Нали? Каза, че американски бил глупак. Аз им казвам на децата, не е глупак. Ако замислим малко по-дълбоко, първо, тези, които не си пускат децата на лекар, те раждат по 12-15 деца. От тия 12-15 деца, 5-6 оживяват. Кои оживяват? Тези, които имат здрав, природен имунитет срещу всичко. И ако някой ден дойде някоя истинска пандемия, която тръгне да унищожава целия свят, тия са шанс на човечеството все пак да останат някакви хора, да остане ново човечество. Не е глупав, умен е. Американският законотворец е умен, остави се възможност, това е шанс на тази стара да оживее при всякакви обстоятелства. Да, но е много парадоксално. Тия шанс на човечеството. И от другото нещо е, че те раждат много деца, те знаят Бог дал, Бог взел. Те знаят, това дете директно отива в рая. Не. Е вярно, че плачат за детето си, обаче ражда си друго дете. Раждат по 12-15 деца. Какво да кажем за останало човечество, където колко жени сега раждат по естествен начин? Все по-малко. Все по-малко. Значи, човечеството става все по-зависимо. Все по-зависимо. Добре, но то е парадоксално, защото България, примерно, само преди 70-80 години, да речем, детската смъртност е била много по-висока като процент. Тогава много семейства имало, които, да речем, имат 4-5 деца, от които, за съжаление, 1 или 2 не успяват да изкарат пълнолетие. Но такава реверсия назад във времето не обезмисли ли малко човешкия стремеж към развитие? Защото сякаш трябва да се върнем назад, за да дойдем на себе си. Има ли такъв парадокс? Аз попаднах на едни стари справочници на България от началото на 20 век. Много любопитно ми беше. Едни дебели справочници на България, всички справочници от началото на 20 век. И се оказва, че като взехме тия данни, тогава значи България прежала войни.
Нали, знаем колко войни, колко жертви е дал по време на тия войни, но много са умирали, но още повече са се раждали. Приръстът е бил, да, И значителен. ако този приръст се беше запазил, сега България трябва да бъде 50 милиона. С моите ученици го смятахме това нещо. България, селенката е раждала многото деца. Селенката е раждала многото деца и в един момент обаче се сменя властта, идва една нова идеология, по силата на която трябва от селен да се направи работник. Да. Се строи Димитровград. И жена на трактора, нали, жена ще строи железопътна линия и тази жена вече не може да ражда по толкова много деца. Преди време попаднах в село Момчиловци в Родопите. Тук не знам кои са ходили, кои не са ходили там. Красиво, чисто място. Прекрасно. Правят фестивал на киселото мляко. Близо до природата живеят хората. Притъпкано читалище с хора. Обезлюден регион иначе. Така, село Момчиловци, организаторката ми подари една книжка, която е писал един нейн прадядо. Който това е летописна книга на село Момчиловци. Та летописна книга пише, че Константин Канев се казва това прадядото. 1797 година в Момчиловци имало чума. След чумата, повече от половината комини повече никой не пропушили. Това е истинска пандемия. Над 50 на 100. Не на 100 хиляди. При нас ги брояха на 100 хиляди, да изглеждат много. Над 50 на 100 от населението измряло. 1837 година, 40 години по-късно, пак имало чума. Ефектът пак същия. Значи имало и огромна смъртност и огромна раждаемост. И това е било устойчива система. Хиляди години оцелявала тази система. Кои са оживявали? Те, които имат здрав природен имунитет срещу всичко. Здрав природен имунитет срещу всичко. Сега какво става? Имаше случай, където наркоманка ражда дете и го хвърля на контейнера. Добри хора грабва детето, го носи на доктор Чирков, дете на 2 дена му прави сърдечна операция, защото родено дефектно. Тя се наркотизирала, повредила бебето. И това дефектно бебе се жени на друго дефектно бебе, като порасне, и им се ражда още по-дефектно. До кога? Значи има едно понятие в медицината, има понятие за гений и идиот. Има обаче и гениот. Гениален идиот. По теорията на вероятности, рано или късно, при това човечето, което нараства като количество, и при повече, все повече население, все повече и гениоти ще се раждат. На човек, който е ментален гений и морален идиот. И сега дори не е необходимо ядрени бомби. Достатъчно някой да направи на истинска пандемия. В една малка лаборатория, един гений в областта, да речем, на генната инженерия, може да прави някаква такава болест, която никой в света не може да се справи с нея. И да измре цялото човечество. И целият живот на Земята да изчезне. Наближава момента, когато това ще бъде по силите на, да не говорим с помощта пък и на изкуствения интелект. Един гениот, въоръжен и с изкуствен интелект на всичко отгоре, много неща може да направи. То реално може би не наближава, може би живеем в такава ситуация. Има неща по-важни всички физика и математика взети заедно. И това много пъти съм казал, че има 3 вида интелигентност. Поне моята класификация е такава. Има ментална или разсъдъчна интелигентност. Това е способността да правиш дълги логически вериги. В древността си наричали пророци. Хора, които могат да познаят какво ще стане след 20, 50, след 100 години и така нататък. 20 век доста пророци има. Един от тях е Салватор Дали. Той има една картина, която се казва автоканибализъм. Автоканибализъм. В момента Европа вече 2 световни войни, в момента е на път да направи 3-та, се самоизяжда. Автоканибализъм. Може да тълкуваме това като този естествен подбор, за който говорихме преди това, или е нещо различно? Да. Това самоизяждане. Това самоизяждане е упадък на цивилизация, когато се стигна до епоха на свръхизобилие. Братите биолози са правили експерименти. Правят на голяма популация от мишки. Да, миши рай. Знаем какво се случва накрая. Нали? И в един момент измират всички. Край на цивилизацията. Но
Значи трябва да се мисли с дълга мисъл. Трябва дълга мисъл. По едно време бях казали, че в Америка, която все пак е, нали, върхът на света, нали, там са господарите на света, никой не мисли за повече от 3 месеца напред в икономиката. Не за 3 месеца. За 3 години, за 300 години, за 3000 години напред трябва да се мисли. Останалото е крадене от бъдещето. Това е крадене от неродени си деца. На мен ме е мило за неродени си деца. Дай сега да изплюскаме всичко. Имаше време, когато се възхищавах на всичко американско. В един момент разбрах, че не съм бил прав. Има прекрасни неща, има обаче и ужасни неща. Преди години един човек, на който аз симпатизирах, Хенри Кисинджер, лауреат Нобелова награда за мир, беше направено такова изказване. Казва, ние пропагандираме на цял свят идеалите на свободата, демократията и консумативизма. Свобода? Да, аз съм маняк на тема свобода. 10 години съм имал много домашни любимци кучета, никой не съм вързал куче на верига. И жена си не съм вързал. Така. В мен е вход свободен и изход свободен. Вървим сред природата. Моето куче отива в гората на 5 км от мен, връща и пак иде от мен, защото ме обича. Толкова. Маняк на тема свобода. Свобода, да. Демокрация е чудесно нещо. Какво обаче означава консумативизъм? Ми дай сега да изплюскаме всичко. Искаме нефта на целия свят, искаме ръскоземните елементи, искаме благородните метали на целия свят. Ами тия, които се родят след 3000 години децата, ами след 30 000 години. Значи, в момента аз съм маняк на тема пестене на ресурси. И съм възхитен от това, че в Америка има едно движение на минималистите. Това ми е надеждата. Някой ден те да вземат властта и да дойде техен президент. Най-вероятно ще се обърне палачинката все някога. Да. Да се появи такъв президент, който иска да живее с минималното. Значи минималистът живее в една бяла стая, едни бели стени, една етажерка с няколко книги на нея. Почти нищо. Никаква собственост. Почти никаква консумация. Ние сме гледаме звездите войни. Йода. Какво консумира Йода? Дама с поглед може да вдигне космически кораб. Така. Значи, това е дългата перспектива. Това казва дългата мисъл. Трябва да се научим да обичаме неродените деца. И да мислим за тях. И какво ще им оставим на тия неродени деца? А не да изплюскаме всичко веднага на момент. Аз си мисля, че И затова съм против увеличаване на заплати, връзка. увеличаване на пенсии, увеличаване на консумация. Свободата... И съм против на това, което беше казала Кристалина Георгиева. Иска да откриете било, купувайте, продължавайте да купувайте, като свършат пари, стиглете кредити, пак купувайте. Това означава да изплюскаме на неродените деца ресурсите. Чисто психологически, сякаш свободата, когато не е осъзната свобода, а за съжаление повечето хора разбират свободата по начин, по който те не чувстват някакъв ангажимент и не търсят доброто в този термин. И сякаш свободата води до консуматорско мислене. Поне в последните десетилетия го наблюдаваме това нещо. Вие, понеже имате поглед върху различни периоди в развитието на България, по кое време мислите, че обществото ни беше най-процъфтяващо и най-цветущо от гледна точка на малкият човек, на обикновения човек? Аз мисля, че винаги е имало проблеми. И с обикновения човек, и с необикновения човек е имало проблеми. Въпросът е как се решават тия проблеми. И да има малко повече мисъл. В край на краища хората са слаби. Ние трябва да се съобразяваме с хората такива, каквито са. Живеем в общество на слаби хора. И ако тръгнем да правим избори, гласовете избори ще ги спечелят слабите хора. Това, което те харесват. Силният човек е той, който умее да се отказва от нещо. Има един лауреат на Нобелова награда, Херман Хесе. Нобелова награда по литература. Едно от най-впечатляващи негови произведения е Сидхарта. Това е романизирана биография на Буда. И там има една много поучителна история, как един син на брамин бяга от къщи, отива в гората при учелниците, минава през всичките степени на духовно самоусъвършенстване, постига нирваната и след като духовен план няма какво повече да търси, иска да се върне обратно при хората. И отива при един търговец да се наема на работа.
Търговец се опита какво можеш. Той каза, мога да чета, да пиша, да смятам и да постя. И търговец се усмихнал, каза, това е много ценно, че ще пишеш, смяташ, това е неграмотна Индия, нали? И било си много ценно свойство, може да водиш счетоводство на търговеца. Не виждам никаква полза от това, че можеш да постиш. Но младия брамин каза така. Ако вие не ме наймете моите условия, аз ще се върна обратно в гората, мога да гладувам месец, 2 година, 2, 3 и сам ще ми потърси, защото ви трябва. Съгласил се човек, каза, наистина трябваш ми. Това е силният човек, он е, който умее да пости. В момента много хора в България се оплакват от вдигането на цените. Дигне се цените. Не купувай. Силният човек умее да пости. Ако се оправя в магазините, никой не купува, като видиш, че цената е отвоена, обявяваме, че едни велики пости, да речем 10 месеца велики пости, И ще се нормализират нещата. цените ще паднат. Хората искат декрет, някой отгоре да заповяда да се намалят цените. А той самия няма волята да се ограничи в нещо. И то не е от сега. Проблемът не е от сега. В комунистическо време на вторични суровини. Бях попаднал на парче от книга на така наречения човеконенавистник Шопенхауер. Човеконенавистник бил. При 150 години той казва така. В наше време много се усили потокът на сивата литература. Неговото време през 19 век. И сега казва, културният човек познава не по това какво чете, по това какво отказва да чете. В момента ние живеем в един информационен океан, който може да удави всички ни. Интелигентен човек се познава по това какво отказва да гледа, да слуша и там и да приема. Значи това е критичното възприемане на света. С собствена мисъл, собствен филтър и да не гълташ отровите. Значи въпросът е да присидиш, да отделиш ценното, бисерът от помията. А вие във вашата школа имате поглед върху най-талантливите деца на България от поколения назад. Много, да. А какво мислите за това, което е сега и това, което предстои? Продължаваме ли да имаме много даровити деца и остават ли поне индивидуалности, които успяват да се изчистят от това море, от консуматорско мислене и пошлост? Значи има, но са твърде малко и все по-малко стават, благодарение на тази средата, която е свръхагресивна. Значи прекалено много изкушения им се трупат на тия деца. Има неща, които много малко детето не може да различи отровата от неотровата. И ако няма възрастен умение да му каже, че тая гъба е отровна, пък тая става зядене, детето ще се отрови. И се трови. Но много хора си мислят, че умни се избягали на Запад, тук остане глупаците. Няма такова нещо. Най-интелигентният ученик, който за последните повече от половин век съм имал аз, беше от последния ми випуск. Значи българската майка продаде разни изумителни деца и е вярна народната поговорка, която казва от поп кюп и от кюп поп. Много хора си мислят, че едно дете да стане професор, трябва да се роди семейство на професор. Няма такова нещо. Значи, от едно съвсем скромно семейство, добродетелни хора, които никакво образование нямат, може да се роди гений. И семейство на гений може да се роди идиот. Айнщайн имал син, който е свършил в лудница. Така. Това е експериментално доказано. Та. Продължава да се радват такива деца, но лошото е, че средата е ужасна. И то не е от сега. То не е от сега. Спомням си в най-дълбокия комунизъм идва академик Кендеров, математическа гимназия, където да изнася лекция по математика. Значи един от най-добрите математици от световна величина. Бях в канцеларията, бях любопитен, защото едновременно дойде един нужникар да отпусват тоалетници. И едновременно започнах, едновременно свърших. Бях много любопитен да видя какво се случи според тогавашните закони, защото много хора се възхищават колко било хубаво тогава. Имаше хубави неща. Имаше ред, имаше дисциплина, но имаше и неща, които бяха просто фатални, затова фалира предишната система. То поне по-равно да беше. Поне по-равно да беше, значи. На академика платиха 3 пъти и половина по-малко, отколкото на нужникаря. Аз мога да отпусна на туалет, не ме е гнус.
Квалификация се придобива за половин час. Всяка туалетна да може да отпушиш. А в университета от Бащановата лига в Щатите имат поговорка, че за да станеш някой в науката, трябва онова, с което занимаваш, да разходиш за него поне 20 000 часа. Не става за 2 минути, не става за 2 часа, става за 20 000 часа. Като количество, да не говорим за качеството. За качеството. Айнщайн е казал, че трябвало 2% талант, 98% труд. Не е вярно. Айнщайн просто той омалжава собствения си талант. Показва скромност в това отношение, обаче съотношението не е това. Има шведски специалисти по психология и педагогика, които са правили изследвания на стотици хиляди деца и установили, че горе-долу 1:1, 50/50. Само с талант не става и само с труд не става. Едно с другото е необходимо. Не са 2:98, 50/50. Едно с другото е необходимо, но тези неща трябва да бъдат подходяща среда. И не може в едно общество, което много хора сега се от носталгия, откъде идва носталгията? Сегашните хора, които са сега на преклонна възраст, това е била любовната възраст. Както примерно след 80 години, да речем, сегашните деца, които сега са в пубертетна възраст, ще спомня колко било хубаво по времето на Бойко Борисов, примерно. Де сега някои го ругаят. Така. Въвела им любовната програма. Моята майка си спомня как тя е била ученичка по време, когато се родил Симеон Статко-Бургоцки. На всички деца в България тогава повиши оценката и моята майка минала с 7:00. Не 6:00, 7:00 минала и това всички старшоци гласуваха за него. Така. Това е носталгията към времето, когато не си имало болешки, нали, бил си млад, хубав, красив и ти вървяла любовната програма. Това е психически ефект. И тогава имаше проблеми, сега има проблеми, но сега има по-сериозни проблеми. Има по-сериозни проблеми, защото детето вече не е дете на родителя си. В момента, в който на това дете му вършиш един телефон, един смартфон, това вече не е твоето дете. Една психоложка на едно телевизионно предаване беше казала, че сегашните родители не обичат децата си така, както са го обичали преди 80 години, преди 100 години. И тогава сходи заедно на нива, на ливада, с овцете, с козите и така нататък. Те денонощно са общували хората с децата си. Сега не се познават. Всеки забил в неговия си телефон, всеки витая в неговото си там виртуално пространство. Защото е липса на комуникация между хората. И съм дал следния пример, как моят дядо Теодоси, на който съм кръстен, бил 13-то дете, не 12-то. 12-тият син на прадедо ми Никола Кихелев от Бургас. 12-тият син отделно дъщерите. Така. Той в края на 19 век е работил на един струк за метал, който се задвижва не с електрически мотор, не с някакъв там двигател с вътрешно горение, не от водно колело, от една женска сила. Значи баба ми Анна, освен, че е трябвало да готви, да пере и да шета за 6 деца, е трябвало да върти чекръка на струга. Обаче, на края на работния ден има една дървена ограда с дървена тараби, една дървена скамейчица, съпруг и съпруга, седна на скамейчица, прегърнали се и пеят. Не е имало Евровизия, не е имало интервизия. Така, прегърнали се и пеят. Значи духовният живот е бил съвсем на друго ниво. Изплатеността. Да не говорим за неща, които, значи, хората имат много така фантастична представа, която до голяма степен вина имат и хората на изкуството. За мрачно средновековие и светлото бъдеще. Противопоставянето. По време на сегашното светло бъдеще, Радой Ралин беше написал едно такова стихотворение. Каза: няма вече лунни нощи, няма вече силни страсти, секс стана като здрасти. Сегашните ученици имат едно приложение на телефони си, с което до 15 минути може да намерят партньор за еднократно любовно действие. 15 минути! Къде отива обаче качеството? Средновековният човек е знал, че в любовното взаимодействие между мъжа и жената лично Господ взема участие. Значи много хора идеи си нямат за каква емоция става дума. И не е имало тогава никакви проблеми с еректилни способности и така нататък. Всички последствия и девиации, възможно, които носи това. Вашата школа е изключително успешна и резултатите на децата го показват. Има и филм правен за методиката. Продължават, нали казах, за 45 години 33 абсолютни първенци на България, да не говорим пък за
най-върховите постижения, да речем, единственият българин, който бил първи на международна олимпиада по физика, защото има, които набират 90 на 100 точки на първи, също получават златни медали. Се казва Иван Танев Иванов. Бил съм и класен ръководител, учител по физика, учител по математика и кръжок ръководител. В момента е професор отвъд океана в един университет, в който от 6 души професори по физика, нашия Иван единствен, който не е китаец, и него трябва да обучава китайските професори на математическа физика. А китайската школа очевидно вече има много сериозни резултати. За китайската школа аз се видях на живо как изглежда. Ходихме в Шанхай с режисьора Николай Василев да снимаме филм. Филма "Формулата на Тео", и видях как се учи там. Тези, които приказват в България, че ученици били претоварени, просто са или глупави, или злонамерени, или двете неща едновременно. Просто или липса на информация. Тотална липса на информация. Желязна дисциплина и отдаденост. Значи, има педагози и психолози от световен мащаб, които казват, че най-важното в едно училище било дисциплината. Това в България категорично го няма. Защо го няма? Липса на политическа воля. Аз много се надявам сегашната власт вече да има тази воля, да бъде достатъчно корава власт, да въведе ред и дисциплина в училище. Но там тръгна въпроса ми, защото школата ви, резултатите ги има черно на бяло. Това никой не може да го спори. Исках да ви попитам, според вас, дали школата ви съществува като някакво допълнение към общата образователна система в България или съществува въпреки нея? Как оценявате образованието? Цял живот съм гребал срещу течението. Да. Цял живот има гребане срещу течението. Какво трябва да се промени в образованието? Сега, защо успяваше моята школа? Това беше едно място, където учениците получават справедливост. Имах един колега, математик, Кънчо Цветков, беше инспектор по математика, един от най-добрите преподаватели. Значи, като преподавател беше един изключителен преподавател, светла му памет на човека. Той преди повечето по време беше казал, че има шестица, шестичка и шестиченци. Значи, фалшива система за оценяване. Един бивш наш ученик беше влязъл в психиатрия и каза, че защо се побъркваме? Защото той толкова много се труди да има 6, пък други, които въобще не се труди, на тях им писали 6. По този въпрос дядо Аристотел пред 2400 години е казал, че равенството е справедливост, но само между равни. Неравенство също е справедливост, но само между неравни. Така че това е мечешка услуга. Значи, едно добро училище трябва първо да разбере кой за какво става. И не бива да се лъжи. Един от смъртните грехове е той, нали? Тъй, че българското училище е много грешно, защото лъже децата, че знаят. Един ученик, който нищо не може, примерно някой парализиран да му пише 6 по висок скок. Това си е лъжа. Да, наблюдава се. Много лъжа се е натрупала, не само в училище, цялото общество се е натрупало много лъжа, но и в училището в частност. На един ученик, който нищо не знае, той не е от сега, тя е болест отдалече започнала. Значи, моя колега Георги Смилов преди повече от половин век беше казал, че в техния техникум, той беше някакъв там селскостопански техникум, чакаме каза, някой се отвори уста да каже нещо, да му пишем 5. У мен в математическите гимназии е така. Това е трагедията. Води до сериозна функционална неграмотност и хора, които привидно имат според оценките си качества. Нещата тръгват от там, че има делегиран бюджет и ученика знае това, че от неговото присъствие, не от това кой знае, какво не знае, зависи колко пари ще получи училището и изнудва. Ученика е изнудвач. Просто изнудва системата. И в университетите, където принципът е горе-долу същия. Да. И в университетите така. Каква е картината в Китай? Значи в Китай първо има железен ред и дисциплина. Едно огромно училище на 70 км от центъра на Шанхай, двора колко посада Тянънмън, сутринта 6:30 строен за гимнастика. Невисимо да отсъстващо от гимнастиката. 6:30 до 7 се играе гимнастика, в 7 се свири химна и вдига знамето. От детската ясла до пенсионерите. Инвалид на инвалидна количка в парка и той прави упражнения. 7 часа в парка на всяка скамейка има тонколони, нали, има контакти.
свирят химна, вига знамето. Отиват на работа като на война. Но някой ще каже, те не са свободни. Не са свободни хора. Ами, тук дълбоко се заблуждава. Защо? Защо? Ами, китаеца сутрин става в тъмно, работи от 7 до 7, един час прекъсва обед за храна, заспива в метрото, че е убит от работа, прибира се вечеря, в 10:30 вечерта излизат от къщи, излизат в парковете и играят народни танци. Усмихнати щастливи хора. Те знаеш, Поднебесната империя завладява света икономически. И по телевизията показват ни графики, където графиката все нагоре върви. Графиката върви все нагоре. Той има самочувствие. Той знае, че труда му има смисъл. Той вижда смисъл от труда си. Той вижда, че труда му има смисъл. И Конфуций ги е научил, че децата трябва да се подчиняват на родителите си. Жената трябва да се подчинява на мъжа си, семейството трябва да се подчиняват на владетели. Няма значение дали се нарича император или се нарича генерален секретар там на Централния комитет. И това работи. Това работи. Значи това са едни щастливи хора, уморени, но щастливи. Както миналото българския селен, значи приятния сезон, той е работил по 20 часа на ден. През зимата си почива. Нали така? И много се е проморал, обаче бил щастлив. Що знае, че вижда резултати от труда си. Вижда смисъл. Вижда смисъла. И Достоевски е писал за каторжния труд. Каторжният труд не е тежък. Принаш камъни с едно място на друго, после ги връщаш пак обратно. И тормозещото това е безсмислеността на труда. Това, че правиш нещо безсмислено. А в нашата епоха твърде много хора се, поне на подсъзнателно ниво, чувстват, че правят нещо безсмислено. И това ги убива. Значи хората ги убива безсмислието на усилието им. А моите ученици успяват, защото виждат смисъла. Значи едно е там, където част има шестичка и шестиченци, и друго е да дойде, където има от 0 до 100 точки, от които дават се стандартни неща, които са стандартни университетски сборници, да речем по физика и математика. Има и такива, които изкуственият интелект не може да ги реши и които никъде в света ги няма. Всяка седмица съчинявам нови неща, които ги няма никъде даване в света. Трябва да видим се на крачка напред. И задача трябва да е толкова трудна, че никой не може да реши. Ако един реши, значи и втори ще може да реши. Това са истински сериозните задачи. Това е друго предизвикателство. И когато този ученик вижда, че има някой друг, който е бил като него и станал първи в света, това вече му дава друго самочувствие. Му осмисля живота. Дава смисъл на живота. Трябва да се научи да решава, аз му казвам, силов интелект. Да реши ужасно труден проблем. И да видиш, че проблема не е толкова труден. И моята методика се различава от някои мои преподаватели. Значи имах някои преподаватели в университета, които прескача половината от решението и продължава по-нататък и това откъде дойде. Ами умен съм бил, сетил съм се. Трябва да унижи студент, да му покажа колко той е прост и колко преподавател е умен. Моята тактика е точно противоположната. Заставам пред ученици и казвам, аз съм един прост човек, сега ще ви покажа как един прост човек ще реши на задача, която изглежда невъзможно за решаване. Стъпка по стъпка. Защо направих това, не е нещо друго? Откъде ми дойде тази идея? Защо точно това не е друго нещо? Но преди това ученика трябва да се измъчи, трябва да се изтормози. Никой не трябва да му се казва веднага отговора. И сега големият проблем на изкуствения интелект, то не от сега този проблем, е да има два проблема. Единият, нашите ученици не четат книги. Имат беден речник. И преди известно време моята дъщеричка беше ученичка в втори клас, малката Йоанна. Имах една голяма Йоанна, ученичка в 12 клас. Двете Йоанни имах един същи проблем. Не разбирам условието на задачата. Значи бедна езикова култура. Сега аз съм един хуманитар между хората на точните науки. Баща ми научи много рано да чета и в един момент се оказа, че някъде към 8-9 клас вече в най-голямата библиотека в Казанлък аз не мога да се намеря книга, всичко бях изчел. Така. Трябва да имаш богат речник, да можеш да обясниш на детето с разбираеми думи условието на задачата. Значи да се разбере условието. Това е първото нещо. Тъй, че много изкуственият интелект той е така. И той не разбира условието на задачата. И ако не разбира условието на задачата, няма как да я реши. И него трябва много да му се обяснява. И трябва да дадеш умен за въпрос, за да може да се даде умен отговор. Така е. Така. Значи това е единия проблем.
Единият проблем е бедната езикова култура на сегашните ученици. Така. И другата страна е липсата на търпение. 20 000 часа, казали са го, дали си нула, дали си никой. Моя баща дори имаше израз нула без цифра. Имало хора, които са нула без цифра. Празнота, Още вакуум. по-жалко, да, още по-жалко от нулата, нулевата личност. А един мой бивш директор и бивш учител, Деню Карагьозов, казваше, че човек е бил като аритметична дроб. Числителя е това, което дава на света, знаменателя е това, което взема от света. И онзи, който Кой е с положителен резултат? нищо не дава, само взема, паразитът е нула. Да. Може да бъде нула без цифра. Да. Така. А йода, който почти нищо не взема, когато знаменателя клони към нула, другото клони към безкрайност. Минималистите. Знаеш, това е общество на големите хора. Минималисти са най-големите хора, големите листите, които почти нищо не консумират. Те всичко към минимум. Във всяко едно отношение. Значи, мисли на чешмата. Имам две канчета, едното се сапунила, другото не е сапунила. Едно се използва за поливане на растенията на двора, другото се използва за туалетна. И икономия във всяко едно отношение. Минимален разход на ресурс във всяко едно отношение. Аз видях скромността ви, тъй като ние се срещнахме, преди това съм бил на ваши лекции и от много време имах огромното желание да ми гостувате в подкаст. Но преди 2 дни само съвсем случайно ви видях как си пазарувате от един хипермаркет в Казанлък. Съвсем случайна среща и се радвам на съдбата, че това доведе до възможността днес да си Явно говорим. Айнщайн е прав, че готово не си играе на зарове. Да, успешният човек, който вие наистина имате забележителни постижения, а си пазарувате само от хипермаркета, натоварен с торбите и така. Така че, действително, нещата, които говорите, аз знам, че вие ги искрено ги вярвате и че ги използвате преди всичко за себе си. Интересно ми е обаче методиката, която очевидно, вашата методика, която очевидно носи резултати, които надминават нашата реалност тук в България, за съжаление. Дали ви питат, да речем, властимащите, конкретно примерно за образование, дали се опитват да взаимстват нещо или никой не ви търси за нещо подобно? Много пъти съм говорил с много хора от най-високите етажи на властта. И трагедията, че този, който реши да направи истинската реформа в образование, трябва да е готов да загуби следващите избори. До сега не се е намерил такъв, който да е готов да загуби следващите избори. Няма да е популярно действие. Не е популярно Много действие. крайно непопулярни действия трябва да се направят. А той образованието по принцип е материя, която, тъй като дава резултати винаги след време, не сега и веднага, а политиците сякаш замитат настрани. Професор Минко Балкански, преди време от порядъка на 80-90 години, говоря с Зомерфелд, лауреат на Нобелова награда по физика. Минко Балкански, между другото, единственият българин, който бил член на Нобеловия комитет, тия, които номинират за Нобелови награди. Така. И Зомерфелд му е казал, че в Австро-Унгарската империя в края на 19 век във всяко училище е имало извънкласни форми по математика, физика, химия, биология и така на поточни науки. Край на 19 век. Значи, 100 години по-късно имаше едно момченце от Унгария, от Будапешта, Атила, който 2 години подред беше абсолютен първи в света. Значи, ако сега го правим, след 100 години ще има резултат. Но ние не сме хора с късен мисъл. Ние работим за след 100, за след 1000 години, за повече от 1000 години и сме на идеята на минимализма и да дадем максимум на света и да консумираме минимум. Да. И резултатите ще дойдат. Да, резултатите ще дойдат. Не ги чакаме след 2 минути или след 2 часа. Имаш едно детско филмче. Дъщеричката ми, като беше малък, гледа детско филмче. Някакъв научил квантова механика. Го научи с нощи. Абе, хора, Айнщайн до края на живота си не е вярвал в квантовата механика, казва, тук има нещо, което не разбираме. Нали? Казва, аз не вярвам, че Господ си играе на зарове. А деца си не внушават, че може да спиш глупо, да се будиш умен. Няма такъв вариант. 20 000 часа. Минимум. Значи, първо трябва да научим децата си да постят, трябва да научим на търпение, ако искаме да живеем в едно добро общество. Защото големите резултати искат големи жертви, големи усилия, продължителни усилия, много продължителни усилия и не става за 20 минути, не става с едно преспиване. Тоест, кризите
могат да се окажат, освен нещо, което приемаме изцяло с негативен знак, и една възможност да станем по-добри хора и да вървим по по-добър път за напред. Нали, екзистенц философията така казва, че човек живее в едно полуумно състояние и само по време на някакви катастрофални моменти, когато да го сгази трамвая, нали, нещо там да умре, се събужда. Тогава се обистря поглед за малко и после пак се тръгва в обичайни си там канави. Очевидно е така. Понеже вървим към финал, да ви попитам, започнахме така малко апокалиптични нотки имаше за възможностите за бъдещето, но после пък, говорейки си примерно за вашите възпитаници и за тези светли индивидуалности, които успяват да вървят напред и нагоре по правилен начин, вие оптимист ли сте за бъдещето на света? Надявам се все пак да има един минимален инстинкт самосъхранение, който да му помогне на света да оцелее. И ако щете тия от далечния изток, които работят в несвяз. Тук идея си нямаме как работят хората от далечния изток. Дори в Америка има такива хора, които са дошли от далечния изток, обаче там се работят пак по тези принципи на минимална консумация и максимална удареност. Тези хора ми дават оптимистичен поглед на света. Разбира се, има хора, на които длъжността характеристика да докарат края на света. Те се работят по тяхната си програма. Но в физиката има формула за божествено и сатанинско. Това е формула за ентропията. И на виенските гробища, най-красивия парк на Виена, на гроба на Болцман е изчукана формула. Тя е сравна на К логаритъм от от омега. Така. Това е функция за хаоса и за противоположна страна на реда. Древните гърци, няма значение дали това по някакво вселенско внушение или по собствен логичен път си навидват, че Кронос, това е Бога, това е Творец, главна буква, е онзи, който от хаоса прави организираните форми. С ниско начало е хаотичното. Влезеш на дискотека, взривиш и избиш децата, значи ставаш помощник дявол. Това са хаотично начало. Обратно, което създаваш хора, създаваш личности, създаваш условия за живот, градиш помощник Господ. Езак Казимов, имаше един писател-фантаст, който беше писал в един момент, той е физико-химик по образование, че според него човекът е необходим като помощник Господ, помощник антиентропия в Вселената. Макар че човек има свободна воля, някой си бива да бъде помощник дяволи. Съзидателното е разликата между едните и другите. Просто едните, които се дали градиш или рушиш. съзидателни хора, другите деструктивни. Да, много интересни теми успяхме да обсъдим днес и аз искам преди всичко да ви благодаря за това участие. Надявам се напред в бъдещето да имам нова възможност да ми гостувате в подкаст. Аз се надявам, че живот дълъг и самият аз съм учил да мога 1001 нощи, но не било да отчерчаваме зрителите и слушателите, защото човек все пак има и други ангажименти. Но трябва да се изслушваме, да имаме търпение да се изслушваме. Така е, призовавам и аз, присъединявам се към този призив, нека се изслушваме и искам да благодаря, че гледахте този епизод на IQcast. Не забравяйте да се абонирате за канала, да поставите един лайк на видеото и да очаквате още много интересни епизоди. До скоро!